Чакай да изляза вън. Виж, животно ли дърпати, бе? Сега керманги. Башил ма скек ми чаме мърди. Гледай, ти виж какво става тук. Гледай. Виж ти животно качват. Ама ти хубаво ли те тук? Ти хубаво ли? Рунене, остави го ти каза. Ти са женава. Остави го ти каза. Аре, болет. Това ти ми го дати, само остави го. Трябва ми сега. Остави го. А? Виж го как го души. Гледай! Гледай! Ти пустай една жалба срещу вас. Кажи му дали го. Кажи му дали ме чупирате. Няма да се месиш. А бях само майка каже. Гледайте в Габрово тука. Его, виж патрулката да снимам. Спират на пътя, на главен път, виж ти. Баща момчето тука на пътя. Утре. Его, виж ти колко хора гледат. Няма утре. Бар, бар. Не му чупи пръстите. Не му чупи пръстите. Чудаш ли? Утре. Няма утре. Остави го. Да, бе, виж колко прави, бе, човек. Остави го и сега го карам с теб. Няма ми се. Остави го. Виж, мокте идея викаш. Рунене ще се женява. Казвам ти. Ей го с този клип, ще пускаме жалба. Прости. Утре. Утре. Няма утре. Утре. Казах ти нещо? Не. Виж как го хвърля, виж. Замисли си. Устакай да ми съмеся, бе! Аз съм му майка, бе! Който ми се да го правя! Рунене, остави го! Защо крадиш? Защо крадиш? Хванахте ли го кът краде, бе? Остави го, ти казах! Аз си го карам с... Виж къде на пътя го хващате, къде го... Няма Утре. Чакай, виж се. Чакай малко. Постига! Спри не викаш. Постига! Спри сънди да викаш. Постига ти казва! Казах ти нещо. Защито ми си го кара! Виж какво направи врата му, гледай. Гледай, виж какво направи врата му. Вратата разби! Виж какво го направи, гледай. Постяги кето ми! Аз защито ми си го Ти превишават правомощията си, виж ти. В Габрово. Сега с него кара! Слушаш ли? Да. На района дойде! Нямаш право на района дойде! Разбил си Слушаш ли мене? Идей да викаш! Превишават си правата, вижте хора. Ти хубаво ли не го прави? Извършил е престъпление. Да! Извършил е. Къде го извърши той престъпление? Ама ти нямаш право! Имам право да го задържа. Аз си те дам Имам право да го задържа. Добре, по той начин ли? По той начин, чай! Вижте какво се случва, братя. Пускай го е сега го качва в друга кола и го кара. След като не иска доброволно, ще му сложим лезици. Добре, Той сега не изпълнява полицейско разпореждане в улицата. качвай са, аз ще се идвам с колата. Остави Той го. пиян няма да дойде. Защито Той пиян няма да дойде. ще дойде, аз ти обещавам. Това ще дойде. Сега след това ще карам с друга кола. Защо да не си? Остави го. Няма, остави го. И само да се пипа. Да се удря. Ще дойдеш ли? Ще дойдеш ли? Чакай, ще дойдеш ли? дойди. Дай го, Румене. Дойдеш ли? Румене! Хората болят. Чакай малко. Елена изобщо не ме интересува. Елена ли тай те разува? си кради? Точно Елена са прати горе да разбиваш вратата. Сигурен ли си? Взетя на Елена. Че си крадил? Точно Елена го накара да се качи горе да разбива вратата. На Елена взети. Знам какво ще ми покажеш. Не знае. Чакай да виж. Елена се трябва да ходиш. Добре, само Его. си пипа, ръце, че Как ти иска нещо ми каже, бе? Аз ти кажа. Кажи. Какво? Той хубаво ли бе тук преди? Хубаво ли бе? Който детета и да го прави, как си ти бе? Ама ти не е хубаво. То не става така. Право го изкривихте, бе.
Дайте линия. Е, така в Казанлък трепаха момчето и те... Безнаказани. Що питаш, бе? Трепите хората, безнаказани оставате. Сутринта рано ти разби вратата. За какво право, нали полицай? Значи разби вратата, бе. Кого търсиш? Добре ли кой чакате, бе? Сутринта дойде на района ми. Кой си разби вратата? Децата ми утре спат. За какво право? За какво право си разби вратата? На кого да се обадя? Ево, момчета. Вижте какво става. Полицай няма право да ми разби той вратата. Къде е? Той много добре знае. Да смати зет ми, дъщеря ми, той разби вратата и влезе. Той, що питаш мене? Що питаш мене? Той, аз Габрово. при мене. В Габрово е, Габрово. Как няма да се защитавам тук? Да. Да е крал, да е крал. Фанаха момчето тук на пътя.